Здрасти, мамо. Ох, здрасти, ти е прекрасна. Я тая от кофата, Рали, погледни. Да, тя ми е там да ходят. Запад тук в кофата. Има... Она само предните къде като... Не е свикнала. А, аз па не оцелих. Не можах да оцела. Какво става? Боби ли дойде или Тони сигурно?